Сега ще облепваме с тиксо, за да... Чакай! Това е само за професионалисти, така ли? Да, ама ние сме аматьори. И да не спукат калника, нали така? Аз съм виждал. Да, когато висне във въздуха... Преди това не е хубаво да сваляме. Проблем ли има? Снимай го. За това трябва да бъдат изгорени. А какви са тези следи? А сега какво чакаме? Що палиме колата? Дигни. Така ли се сменя? По-лесно. Трябва да дигам цялата. А като угаснеш, няма ли да спадне? Що? Само пак. Да, ма нали беше изключено преди малко? Да, ама трябваше да се пала за диги. Ще се дигна. Да. Сега мисля да облепиме. Да. Каква е следващата стъпка? Сега ще облепваме с тиксо, за да... Чакай, човек, аз съм апитил. Следващата стъпка е да облепиме, за да, ако се разлети гумата, да не стане всичко дармадан. Да, т.е. не правете това вкъщи. Да, не правете това вкъщи. Или ако го правят, да използват тиксо, да облепят, нали така? И вкъщи, и не вкъщи, и с тиксо, и без тиксо се та. Въпросът е, ще помогне ли нещо това нещо? Но да не стигаме до елемента с това да помага. Това е само за професионалисти, така ли? Да, ама ние сме аматьори. Тоест показваме, ако иска аматьор да си го... Аматьори показват на аматьори. Като нова стана. Не го правете това с ръкавици. Защо? Защото се залепват. Да, би ли казал къде точно да облепят, ако иска да си... Задната част на бронята, веждата, тук прага, така че парчетата от гума, които се разхвърчат, да не обелят боята. И да не спукат калника, нали така? Аз съм виждал. Дано да не стигнем до там. Но ако стигнем, ще е весело за гледащите. Не, дано да не стигнем до там. Ще е болезнено. Не е целта да щупим апарата. Целта е да се забавлявам. Отиваме да вземем гумите за палене. Тази е доста добър грайфер. Всесезонна или зимна е? Зимна. Като гледам има грайфер. Като има, но това ще е за няколко минути. Така ли? Там е тежка. Сега, отиваме да сменим другата гума ли? Отиваме да сменим другата гума. Трябва да си пренесем инструментите. И това столче е много полезно. Вместо човек да клечи. Как разбираме, че е време да сменим гумата, когато висне във въздуха? Преди това не е хубаво да сваляме. Докато не е подходящо, така ли? Не. Стават бели. Ще се продават ли тези гуми сега? Не, тия, които ни трябват, затова ги сваляме, няма да ги продаваме. Но ако някой иска да ги купи, за достатъчна сума ще се продадат. 5000 евро. Добре. Проблем ли има? Снимай гума. Снимам гумата. На тази гума искаме да видим следното нещо. Това е външния край. Това е вътрешния край. Видимо, колата износва гуми от вътрешната страна.
или е прекалено голям страничен наклон, или има проблеми с сходимостта на колата, от която са тези гуми. Най-вероятно няма сходимост, тъй като доста повече е вътрешния ръб спрямо външния, който е от тази страна. Да, затова трябва да бъдат изгорени. Затова трябва да бъдат изгорени, да. Сега, преди да ги изгорим, обаче трябва да облепим. Да, и без ръкавици, нали? Без ръкавици, но какво да правим? А какви са тези следи? Кои? Като парче част ли, какво е това? Това? Да. Това е протектор на боят, фабричен. Струва около 15 лева това парче и 15 лева това парче. А с каква цел се слага? Защото тук колата се разширява и камъчетата набиват тази част и те даже могат да се видят. От предната част ли като идват? От предната част камъчета, които летят, се набиват ето в тази част. Тоест, и затова трябва да има протектор. Тоест всички, които са удължени отзад, издути колите. Така ли? Ами, е хубаво. Издутите коли, те повечето коли всъщност имат тук отзад такива неща, защото явно доста камъчета си хвърчат. И представяш си, после при свалянето на тиксото отлепяме боята. Това ще е много интересно. Тоест трябва да бързаме, за да по-бързо да станат нещата, нали? А има ли такава вероятност? Ще каже бояджията. Бояджията ще каже. Тоест, значи трябва да търсим специално тиксо, който да не отлепя боята. Еми, надявам се бояджията добре да е направил неща. Тоест, няма да му казваме, че е било от тиксо, просто че от дъжда е паднала. Паднала е. Да. И рекламация, нали? А тази пластина каква е отзад? Която е за калта явно, просто изглежда различно. Да, тук отзад е гарнето. Тия отвори служат за да пропуска част от въздуха, за да може да се охлаждат гарнетите. Ясно. Това е, вече качваме гумата. Нека да качим гумата. Колко инче е тази гума? Не, т.е. широка колко е? 245-ица. Седи като не от тази кола, защото оригиналните са 285.